Сърбява носа. Не, сериозно, да сърбява носа. Така. Любими неща да сложиш отгоре на пица. Въпросителна. Усмихнато човече? Обратно усмихнато човече. Я не знам, кетчуп. Сол. Пипер. Коса. Шоколад. Коса мъче любимо нещо. Да. Добре. Знаеш колко е вкусно. Лютеница. Сладолет. Два коса. Плюс дъвка. Три коса имаме минус дъвка. Добре, не ми идва нещо на коса. Добре, пица като пица, каквото и да. Да,